С почетното звание доктор хонорис кауза на Великотърновския университет бе удостоен академик Антон Дончев. Той получи това най-високо звание за приноса си в развитието на българската литература и кино, както и за всестранното си присъствие като човек на духа в българското общество. Използвам случая, че днес сред нас е писателят Антон Дончев, за да вникне в смисъл на една негова метафора, съдействаща и съответстваща на празника ни. Когато Караманов от време разделно е смъртно ранен, той прави от пушката си железен кавал и го завещава на храненика си, защото той трябва да стане човек, преди да стане юнак. Вярвам, че и родителството е в това да бъде богати в своята духовност и честити на собствеността си. В словото си по случай деня на народните будители, ректора на Великотърновския университет, професор доктор Христо Бонджолов, каза, че някога празника е започнал като едно ново начало да събуди нацията, да я изправи на крака и да я обедини около един нов идеал. Времената си приличат. На нас се пада тежката задача да успеем днес да направим също. Да се обединим. Не само на думи. Да се опитаме да съберем парчетата от българщината вътре в страната и извън. Българите, които живеят навсякъде по света, да ги обединим около една идея за просперитет на отечеството. Да се опитаме да направим това, което са ни завещали предците. Да помним първо. В началото е паметта. Да помним делото на тези, които са били, които са основатели, които са поддържали и поддържат българския дух жив. По време на тържественото събрание за деня на будителите, 77 преподаватели от Великотърновския университет получиха грамоти за повишаване в научна степен и академична длъжност. Така университета има още 4 нови доктори на науките, един професор и 3 доценти, а 69 получиха образователна и научна степен доктор.